La седута е аперта. Обявявам заседанието за открито. По отношение на решението на парламентарна комисия Либе да влезе в международни преговори, решение съобщено при откриването на заседанието в понеделник 15 януари, не съм получил възражения и искане за гласуване. Съгласно правило 69 параграф 2, комисията може да влезе в преговори. Първата точка от дневния ред днес е представяне на програмата на българското председателство на съвета, изявление на съвета и на комисията. Бих искал да се възползвам от тази възможност, за да пожелая и да поздравя с добре дошъл министър-председателят на Република България Бойко Борисов. Добре дошъл, благодаря ви за това, че се отзовахте на поканата. Надяваме се на отлично сътрудничество с вашето председателство. Всички ние очакваме да чуем вашето изявление. Имате думата, господин министър-председател. Включено, не? Сигурно. Уважаеми господин председател на Европейския съвет, господин Таяни, уважаеми председател на Европейската комисия, Жан-Клод Юнкер, уважаеми дами и господа, председатели на парламентарни групи, уважаеми европейски депутати. Голяма чест за нас да сме тук сред вас, хората, които коват европейските закони, най-висшия орган на Европейския съюз, с който в следващите 6 месеца се надявам да работим максимално добре, а и в същото време съм убеден, че този Европейски парламент има до следващите избори и малко, но и достатъчно време по основните закони, които трябва да се приемат, да свърши много работа. Убеден съм, че когато ви е, искам да ви уверя в това, необходимо нашата експертиза и по Западните Балкани, и по кохезионната политика, и по миграционния въпрос, сме на ваше разположение да споделиме и нашия опит, разбира се, и да поеме ангажимент, който вие бихте ни вменили. 4 са нашите приоритети на нашето председателство. Бъдещето на Европа и младите хора като основен приоритет. Европейската перспектива и свързаност на Западните Балкани. Сигурна и стабилна Европа. Дигиталната икономика и уменията, нужни за бъдещето, което има и пряко и важно за значение за целия вътрешен пазар. Аз предполагам, че във вашето изказване, но и по-късно във въпросите, ще има доста по което да отговорим, доста по което да кажем. Но все пак бих искал да споделя с вас защо и в кои сфери считам, че е важно по време на нашето председателство да има напредък, да има дебат и да търсиме най-сериозните и верни решения. Ние 30 минути сега с президента Таяния и многократно с председател на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер сме водили дебат относно дъблинските споразумения, относно справянето с миграционния поток. Смея да твърдя, че България успя в рамките на година да направи така, че миграционният натиск да е нула. Това се постигна с много работа, а и мисля, че на българо-турската граница ние показахме как заедно с европейската солидарност и помощ, благодаря на съвета от Братислава, който отпусна 160 милиона евро за технически средства.
с усилията на държавата и с споразумението, което имаме с Турция, за ограничаване до минимум миграционния поток. А все пак, вие знаете, че ние имаме огромна граница морска, с Черно море с Турция и голяма сухопътна граница. Затова на темата Турция считам, че споразумението трябва да се подпише, трябва да продължи да работи и да се опитаме, въпреки категоричността, която имаме и трябва да я отстояваме за правата на медиите в Турция, за върховенството на закона, но и в същото време прагматично да се опитаме да решиме въпроса по споразумението за миграцията да продължи да работи, защото там има милиони мигранти, които турската страна в момента, за които се грижи турската страна. Разбира се, една от основните теми, основните спорове между държавите членки е как след това попадналите в Европа мигранти да бъдат релокирани и как да се грижим за тях. Ние ще се опитаме с много такт, с много дипломатичност да опитаме да решим този въпрос, защото от една страна в няколко държави от Европейския съюз има огромно струпване на мигранти. Те полагат много усилия, харчат огромни ресурси. Други държави пък изобщо не искат да участват в този процес. И има и трета група държави, като България, Гърция, Италия, които са на самия вход на мигрантската вълна. И аз мисля, че и за тях трябва да намерим решение за подпомагане за общото пазване на европейската граница. Решението, според мен, винаги от години го настоявам да се спазва, е така да си охраняваме външните граници, че влизането в Европа да става само през контролно-пропускателните пункти. И там да се прави надлежната проверка и тези, които бягат от войни, които бягат от куршумите и от ракетите, Европа винаги е била най-хуманна, да се погрижиме за тях, но да се знае, че това ще е до края на военните конфликти. Или да се направят центрове, сигурни центрове, за които ние финансово да подпомагаме и обезпечаваме, близо до военните конфликти, за да могат след това хората да се върнат и да участват във възстановяването на своите страни, защото, може би всички сте виждали по новините, какви са степените на разрушения там, където има такава война. А тези, които са икономически мигранти, да бъдат допускани до там, където има нужда от тях. Това са предложенията, които имам за решение. Разбира се, вие ще кажете как да стане. Що се касае до Западните Балкани, имаме няколко варианта. Затова ние предложихме един, който според мен не носи рискове за Европейския съюз. Сигурни сме, знаеме, а и Жан-Клод Юнкер само преди няколко дни в София. И благодаря и на президента Таян, и на Жан-Клод Юнкер, и на председателя Туск, че дойдоха в София за откриването на българското председателство. Ясно знаеме, че в мандата на тази комисия няма да има нови държави членки от Балканите, приети в Европейския съюз. Но в същото време, ние много ясно трябва да им кажем и много честно какви надежди могат да хранят. Как във времето биха се разположили вижданията ни за интегрирането им в Европа. Смея да твърдя, познавайки региона, че това е точният момент, който трябва да го направим. Вие виждате вчера един изстрел в Косово и буквално взривява целите Балкани, преговорния процес между Косово и Сърбия и веднага настроенията стават други. В момента народите от Балканите
истински очакват и вярват, че бидейки географски и исторически в Европа, и накрая ще имат план за присъединяването към Европейския съюз. Някои са по-напред, някои са по-назад. Аз мисля, че България и бивша Република Македония дадоха един изключителен пример, че има държави на Балканите, които с такт, добронамереност могат да решават проблеми и да не идват при вас с проблемите. Договора, който от десетилетия се влачеше или се работеше по него, но така или иначе не се приемаше за добросъседство между България и Македония. Само преди няколко дена го подписахме. Завчера съответно Македонския парламент го прие, ратифицира. Сега, надявам се, следващата седмица и българския. Но премиера Заев беше, както той казва, доста храбър, както и ние. И истински се надяваме сега между Скопие и Атина също да завърши процеса относно името, защото това ще даде голяма перспектива на Скопие. Казвам го не случайно, за да не дразня колегите от Гърция, но да се даде перспектива за НАТО и Европейския съюз, защото това е едно място на Балканите, където е той като крайъгълен камък, този, който държи строежите. И ако се размърда, почват да мърдат целите Балкани. Какво би станало, ако ние не вземеме това решение, не работиме по изграждането на инфраструктурата, а само напомням, че и коридор номер 4, и коридор номер 8, и коридор номер 10 са европейски коридори и ние имаме редкия шанс, без да имаме никакъв риск, а да си подготвиме Западните Балкани и за инвестиции, и за туризъм, да не позволиме да се обезлюдат, да не позволиме младите и квалифицирани хора да напуснат посока, дали Америка, дали Европа, и там да остане предимно възрастно население, за което пък после няма кой да работи, за да изплаща пенсии, които подсигуряват нормален живот. България мина през този път. И тогава вече се явяват съвсем други политически партии, и не знам процеса дали ще може да продължи. Ако ние не го направиме, интереса, който има и Русия, и Турция, и Китай, и Саудитска Арабия към Балканите е голям и някой друг ще го направи. Затова сме готови. Therefore, we stand ready. С всичките лидери сме провели многократни срещи и в София, и в Белград. Сега е момента да им дадем перспектива. Истински ще се надявам на подкрепата и на господин Таян, и на Жан-Клод Юнкер, и на всички вас, защото стабилността на Балканите пряко отговаря за стабилността на Европа. След това ще се чудим откъде са идвали ислямски бойци или къде се развил радикален ислям, защото там има много плодородна почва поради големия процент мюсюлманско население, което живее на Балкани. Изхода е европейска перспектива. Те го очакват, те го желаят, така ще и може да имаме и необходимото и влияние, и сигурност в този регион. Разбира се, темата Турция, казах, темата Русия, с всичките забележки, които имаме. Има държави членки, които държат да паднат санкциите. Други са точно обратното, изключително остри. Искат още повече да се задълбочат. Края на кращата ние ще се опитаме да търсиме с другия ни голям съсед, какъвто е Русия, нормализиране на отношенията. Но разбира се, това далече надскача нашия праг на възможности. Това ще бъде общо европейско решение. Във връзка с всичко това,
тъй като вече се работи с комисар Йотингер, с Жан-Клод Юнкер, с колегата Таяни сега, президента Таяни сега разговаряхме дълго. Това е общия европейски бюджет. Не го слагам на... като не последващ приоритет. Изключително много вярвам и разчитам на Европейския парламент, защото бюджета на една държава или бюджета на Европа всъщност прави политиката. Дава предизвикателствата и чрез бюджета и финансирането на отделните програми ще можем да защитиме съответно даден приоритет. Важен ли общата селскостопанска политика? Важна ли? Важна. Кохезионната политика? Важна ли? Изключително важна. Ако ние, страните от скоро приетите Централна и Източна Европа, Балканите, имаме просперитет, ай тук правя една скоба, България има 4% ръст на икономиката, 6% безработица, нулев бюджетен дефицит, огромен фискален резерв, фиксиран, тъй като имаме валутен борд, курс на лева към еврото. Полагаме усилия и мисля, че сме готови за чакалнята на еврозоната. Кохезионната, това, което успяхме да изградиме в областта на инфраструктурата, на конкурентоспособността, образователната инфраструктура, екологията, транспорта. И тук е място да благодаря на всички държави донори, които толкова много помогнаха и за България, но мисля и за целия регион. Аз имам впечатление от бившите социалистически страни преди 89-та година, как изглеждаха. И сега, като отидеш в Будапеща или в Прага, или в Братислава или в Варшава, е разликата огромна. И мисля, че тук трябва да намериме баланса на взаимното уважение към държавите донори, които милиарди евро дадоха за нашето присъединяване и да достигнем и да бъдем конкурентно способни на техните икономики и всичко останало. И това, което пък ние, не само като пазар, но и като култура, като геостратегически разположени имаме. Така че мисля, че няма по-добро от това да вървим всички заедно и няма по-добро място и за живеене. Не случайно всички искат да дойдат в Европа от Европейския съюз. Така че кохезионната политика трябва да продължи. Бих минал с две думи само и през общата европейска отбрана. В тези страхотни геополитически предизвикателства, които има в момента, според мен малко се вглеждаме в заплахите. Обикновено реагираме много след като вече са станали. Оставяме цели процеси да се развиват, ние да бъдем един вид зрители на тях. Оставяме президентите на големите държави, Русия, Щатите, Китай, Турция, Иран, да взимат решения по теми, които всъщност ние след това се сблъскваме със страшна сила в Европа да решаваме именно тези проблеми. От тези войни идват миграционните потоци. Когато бяха банковите кризи, след това Европа плати голямата цена и ние денонощно, помним, имаше съвети до 5-6 сутринта, решавахме финансовите криза в Европа. И чест прави на всички тогава, които управляваха и съвета, и комисията, и парламента. Извинявам се, ако някой път объркам местата, то не е от неуважение, просто използвам по-бързо времето да го кажа. Но успяхме да се, макар и бавно, да се справим и с финансовата криза. Европа вече има растеж и съм убеден, че няма по-добри от нас. Това е сигурно. Като Европа е един най-силна. Енергийният съюз, социалният стъп, това, което Жан-Клод Юнкер е предложил вчера. Имам три варианта да изчета дълги
и подредени, но искаме от една страна да спеста и вашето време и в същото време да усетите действително кое ни е много важно и на нас, и кое считаме за приоритет, и за да може във въпросите си след това към нас да уточним, ако има нещо неразбрано. Да не пропусна Юрий и естонското председателство. Мисля, че Естония се справи прекрасно. Положиха много усилия, бяха много модерни. Ще бъде радост за нас, ако можем да се доближиме до доброто представяне на Естония. И смея да кажа, че с канцлера на Австрия Себастиан Курц, който е следващия председател 2018 година, вече имаме може би 4-5 телефонни разговора, много скоро ще дойде в София. Искаме така да работиме по българското и австрийското председателство, че всъщност 2018 година всички приоритети, които имаме и ние и те, да не се прекъсват, а да продължиме с вашата помощ по всички портфолия, за които говорих. И накрая изключително важна роля на Европейския парламент. Знам, че има много парламентарни групи, много различни мнения. Това и силата ни в това многообразие, което има Европа, но в края на краищата най-важното, най-ценното, и затова ние в България, на нашия парламент, сме изписали Съединението прави силата. Затова предложихме и за... Считаме, че и за Европа в момента това би бил най-подходящия девиз. Съединението прави силата. Благодаря ви. Grazie, grazie soprattutto per aver... Благодаря ви, господин министър-председател. Благодаря ви за това, че в своето изказване вие напомнихте значението, което трябва да играе, ролята, която трябва да играе Европейския парламент. Европейския парламент, който винаги е бил в услуга на европейските граждани. Ние бихме искали да подобрим Европейския съюз. Изключително важно беше, че вие признахте този факт. Смятам, че това е добра основа за съвместната ни работа. Сега да чуем Жан-Клод Юнкер, председател на Европейската комисия. Господин министър-председател, госпожо министър, дами и господа, нека започна със следното. Едно от най-приятните неща в българското председателство е това, че ще имам възможност да виждам добрия си приятел Бойко по-често от всякога. Миналата седмица бяхме в София и това беше един специален момент за Европа, разбира се, защото това е първото европейско председателство на България, но това беше важен момент и за мен. По време на Люксембургското председателство аз бях председател на съвета и тогава взехме решението за лансирането на разширяването на Европа през декември 1997 година. Когато бях председател на съвета, имах също и възможност да подпиша договор за присъединяване на България към Европейския съюз през април 2005 година в Люксембург. Спомням си 2005 година по много причини. Най-вече защото тогава, през април, ние подписахме договора за присъединяване. Спомням си този ден, като че беше вчера. Спомням си емоциите, които изпитвах тогава. Тогава историята и географията се съединиха.
това, което изпитвахме, когато ние се присъединихме и направихме съюз с Франция и останалите държави. София отброяваше преди дните и часовете до присъединяването си в Европейския съюз и тази картина е запечатана в паметта ми. Както германците казват, аз бях на предна линия, за да усетя това щастие. Надеждата, радостта, която изпитахме тогава, все още присъства в сърцата ни. Спомням си какви думи използвах онзи ден. Казах... В историята винаги има светлина. И това беше важен ден в историята. Много държави, членки казваха, че човек трябва да е търпелив, решителен, смел, за да успее. И вие бяхте такива. Днес с голяма гордост и с големи очаквания ще премина през следващите 6 месеца. Господин председател, дами и господа, радвам се, че българското председателство е така добре подготвено за тези 6 месеца, защото тези български 6 месеца ще бъдат от изключително значение за Съюза и неговото бъдеще. Аз установих миналата седмица, че председателството е добре подготвено. Тогава Европейската комисия беше на посещение в София. За българите, за нас, за всички нас, основната задача е да финализираме работата си по основните залози. Трябва да има европейско сътрудничество, защото то е от решаващо значение в областта на миграцията, цифровата икономика, сигурността. Министър-председателят превърна научната и развойна дейност също в един от своите големи приоритети. Това е чудесен избор, който е наложителен днес, повече от всякога. От ноември 2014 година, от началото на мандата на Европейската комисия, ние сме представили няколко приоритетни пакета. 29 от тях вече бяха приети. До май месец всички наши предложения ще бъдат поставени на масата, на вниманието на законодателите, за да може съвета и парламента да извършат законодателната си дейност преди следващите европейски избори. Основният приоритет следващите месеци е предложението да се превърне в законодателен акт и впоследствие той да бъде приведен в изпълнение. Колкото по-бързо приключи законодателния процес между парламента и съвета, толкова по-бързо нашите граждани ще усетят положителния ефект от нашите политики в ежедневния си живот. Времето напредва. Иска ми се работата ни да приключи преди гласоподавателите да трябва да бъдат призовани пред урните. Бъдеще на български. Ние гледаме към бъдещето. Затова трябва да определим и приоритетите си за следващите месеци и да подплатим със съответните финансови средства. Разбира се, трябва да правим избор. Трябва да решим в кои области желаем да харчим повече и в кои можем да си позволим да харчим по-малко или по различен начин. Ето защо бих искал да пледирам да имаме един добър дебат, който да навлезе по същество върху приоритетите, върху съдържанието и върху необходимото финансиране. Нека да не започваме нещата наобратно. Първо да фиксираме бюджетни тавани и след това да си определяме приоритетите. Господин председател, уважаеми госпожи и господа, България неведнъж е доказвала, че може да допринесе за постигането на общоевропейски компромиси, за изграждането на мостове, както спрямо държавите членки на Съюза, така и спрямо страните от Западните Балкани. България е предопределена за подобна роля по силата на географското си положение, на културата си, на езика си. България добре познава региона и е преминала през трудни процеси, подобно на други държави от него.
Винаги давам за пример България, която е постигнала изключителни успехи, най-вече в областта на икономиката си. Миналата година българската икономика отбеляза ръст от 3,9%. Добре се развива и заетостта. България също така отлично се справи с бюджетния си дълг, за разлика от немалко държави в еврозоната. Всичко това са отлични предпоставки за присъединяването на България към европейския курс на валутен обмен номер 2. Номиналното сближаване е нещо добро, но трябва да се направи все още не много и за реалното сближаване, най-вече по отношение на борбата срещу корупцията. Знам, че българското правителство много активно работи в тази област. България може да бъде спокойно цитирана като пример за успех. Тя може да е източник на вдъхновение за страните от Западните Балкани и ще бъде такъв източник на вдъхновение. Затова, според мен, българският министър-председател с право нарежда сред приоритетите на председателството си Западните Балкани и отношенията ни с тях. На 17 май в София ще се състои среща на върха, посветена на страните от Западните Балкани. Това за нас ще е една добра възможност да обсъдим отношенията си с тези страни. В София ще приключи и обиколката ми на балканските страни. Тя ще се състои в края на февруари и началото на март. Искам на място да се запозная с очакванията на отделните страни от региона. Искам също така да отправя към страните от региона и посланието, че присъединяването към Европейския съюз не е нещо естествено. Това е нещо, което трябва да бъде извоювано с много усилия. Ще отправя това послание приятелски. Ще заявя също така, че всички конфликти между страните от Западните Балкани трябва да бъдат уредени още преди присъединяването. Мога да ви дам за пример Хърватия и Словения. Години след присъединяването им към Европейския съюз започваме да говорим за конфликтите между тези две страни. Що се отнася до страните от Западните Балкани, тези конфликти трябва да бъдат уредени още преди присъединяването. Страните от Западните Балкани заслужават реална европейска перспектива. С присъединяването им към Съюза няма да се състои в рамките на този мандат на парламента и на комисията, тъй като тези страни все още не отговарят на повечето от условията. Крайната цел обаче е присъединяването на страните от Западните Балкани към Европейския съюз. За целта в региона трябва да бъдат направени необходимите реформи. Оттам нататък те постепенно ще се доближат до крайната си цел. Присъединяването. Имаме общи проекти със страните от региона в областта на сигурността, миграцията, транспорта, цифровите технологии, енергетиката и други области. Върховенството на закона също се нарежда сред тези общи проекти, тъй като върховенството на закона е в основата на Европейския съюз. Европейският съюз е правова общност. Единствено държавите, спазващи принципите на върховенството на закона, могат да се присъединят към Съюза. Естествено и след присъединяването те трябва да продължават да спазват принципите на правовата държава. Намираме се в конструктивен диалог с полското правителство. Разговарях с новия министър-председател на страната в Брюксел. Опитахме се да сближим позициите си. Не водим война с Полша. Водим спор с полското правителство. Задействането на процедурата по член 7, алинея 1 от договора не е само по себе си санкция. По член 7 се предвиждат предупредителни мерки. –
Не бива да се разпространява твърдения, че сме готови да санкционираме Полша. Не това е предвидено по член 7, алинея 1. Призовавам господин Бойко Борисов, българския министър-председател и неговото правителство да подходят конструктивно, да проявят готовност за компромис, що се отнася до върховенството на закона в Полша. Призовавам ви в дух на конструктивност и готовност за компромиси да участвате в този процес. Това е и част от задачите на председателството. Председателството също така трябва да прояви и решимост при прилагането на подобни процедури. Не искам да злоупотребявам с възможността да се изкажа днес, за да говоря надълго и на широко за Брексит. Но вчера не можах да отговоря на всички въпроси, най-вече на въпросите зададени от колегата ви Хенкел. Според мен, що се отнася до Брексит, няма да има печеливша страна. И двете страни ще са губещи. Ще загубят както британците, така и страните членки и институциите на Европейския съюз. Продължавам да смятам, че излизането на Великобритания от Европейския съюз е катастрофа. Поражение, което трябва да признаем, че претърпяхме. Но има много по-дълбоки причини за излизането на Великобритания от Европейския съюз. Както каза госпожа Мей, в продължение на 40 години британците никога не са се чувствали добре в Европейския съюз. И не е било и направено нищо, за да се почувстват добре. Така че и ние носим някаква вина. Ако британците, британският парламент, британското правителство могат да си представят някаква друга възможност, алтернативна на Брексит, господин Туск и аз вчера заявихме, че сме готови да обсъдим тази възможност. Така протегнахме ръка към Великобритания. Ако британците въпреки всичко желаят да останат, ще могат да го направят. Усетих обаче, че в Лондон, като че реагираха раздразнено на това наше предложение. Нищо не мога да направя по въпрос. Но дори и след излизането на Великобритания по член 50 може да се задейства член 49, съгласно който те отново могат да се присъединят. Затова сега не бива двете страни взаимно да се торпилират. Господин Хенкел ме попита дали наистина искам да вляза в историята като човека, който носи вината за Брексит. Два отговора мога да ви дам. Първо, от години познавам господин Хенкел. Радвам се, че смятате, че ще вляза в историята. А по въпроса за Брексит казах вече каквото трябваше да се каже. Уверен съм, че българското председателство ще си свърши добре работата. Бойко Борисов е доказал, че е европейски демократ. Доказал е, че проявява категорична воля, както и че може да действа много убедително. Опитът ни показва, че нещата не зависят от големината на една държава, зависят от волята, която проявява правителството й. А Бойко Борисов и България действително проявяват воля за постигането на успех по време на това председателство. Благодаря на български. Grazie, ora diamo inizio al dibattito. Благодаря ви. Сега ще открием дискусията. Знаете, че съм стриктен относно времето за изказване. Моля ви всички да се придържате към отреденото ви време за изказване. Има очаквани дълъг ден. След този важен дебат ще следва друг с ирландския министър-председател. А след това ще трябва и да гласуваме.
След обяд ще трябва да разгледаме и различни доклади, така че не мога да бъда гъвкав относно времето за изказване. Моля председателите на групи, на които обикновено отпускам допълнителни секунди, да се придържат към времето си за изказване. Манфред Вебер от НП. Уважаеми господа председатели, уважаеми господин министър-председател, добре дошъл в Европейския парламент в този исторически момент, в който България поема председателството. През изминалите 30 години водихте битка срещу комунизма, битка за свобода. Сега България предстои да председателства Европейския съюз. Това е едно прекрасно постижение. Българите могат да се гордеят със себе си, защото винаги са били проевропейски настроени. България може да се гордее със себе си. Можете да се гордеете със себе си и вие, господин министър-председател, защото показахте през изминалите години, че можете ефикасно да ръководите страната и да си извоювате доверието на гражданите. Сега първият въпрос, който трябва да си зададем е какво можем да научим от България. Това, мисля, е една добра отправна точка. Една от поуките, които можем да си извлечем, във връзка с икономическото развитие на България. България бележи растеж два пъти по-висок от този на съседна Македония. България също така ни показва, че можем да разчитаме на ценностите, на модернизирането на държавата в борбата срещу корупцията. На това залагаше много успешно България през изминалите години. Освен това, България ни показва, че иска да е пълноправен, пълноценен член на Европейския съюз, че е наясно с това, което иска да предприеме и постигне в бъдеще. България ясно е заявила, че иска да се присъедини към Шенгенското пространство и към еврозоната. Ето това можем да научим от България. Нека сега отправим поглед към предстоящите ни задачи. Ще изтъкна и онова, което каза Жан-Клод Юнкер. Най-важният въпрос, който ще е на дневен ред в бъдеще, ще е свързан с европейското финансиране. Ще започнем обсъжданията по многогодишната финансова рамка. ЕНП изисква поставянето на амбициозни цели в това отношение. Съгласен съм с Жан-Клод Юнкер, че първо трябва да определим европейските приоритети и едва след това да обсъдим необходимото за тях финансиране. Друга наша задача е свързана с миграцията. По време на съвета през юни ще се проведат окончателни дебати за миграционното предизвикателство пред Европейския съюз. Министър-председателят господин Борисов се спря върху успехите, постигнати при охраната на границите. Това е едно голямо постижение. Друг много важен въпрос по отношение на миграцията е солидарността в рамките на Европейския съюз. Що се отнася до управлението на границите, нека изтъкна, че изискваме по-активно участие от страна на Европейския съюз. Не бива границите да се охраняват само от длъжностни лица от България. Трябва да се намеси и Frontex. За целта са необходими повече човешки ресурси. Третата задача, която ни предстои, е свързана с Западните Балкани. Тя наистина е важна. Западните Балкани са част от Европа. Те имат шанс да се присъединят към Европейския съюз. Заедно с комисията ще разгледаме предложението и за процеса за разширяване. Одобряваме предложението за европейска перспектива за Западните Балкани. ЕНП настоява за изпълнението на конкретни проекти в региона. Така гражданите в региона ще осъзнаят, че е добре човек да е част от Европейския съюз. Затова нека се съсредоточим върху изграждането на инфраструктура там. Всичко най-добро за българското председателство. ЕНП ще продължи да подкрепи Бойко Борисов. Благодаря. От името на социалистите и демократите, госпожа Валенсиано. Благодаря ви, господин председател. Бих искала най-напред от името на моята група да отдам дължимото на вас, на българските граждани. Вие всички показахте високата ви ангажираност към европейските ценности.
Вашето председателство се случва в момент, в който имаме остра идеологическа битка. Идеологическа битка, защото от една страна имаме проевропейците, а от друга страна тези, които имат крайни виждания, екстремистите. Някои защитават така наречената бяла раса. Това ме кара да потръпвам. Това, което искам да кажа, е, че ви очаква нелека задача. Вие ще трябва да поставите Европа на пътя на солидарността и да я насочите към бъдещето. Вие имате чудесна програма. Иска ми се да оставите своя отпечатък в някои от политиките, които цитирахте. Ние, социалистите, ако трябваше да избираме нещо от вашата програма, бихме подкрепили социалната справедливост в нея. Това очакват европейските граждани. Социална справедливост не може да има, ако няма и данъчна такава. Ето защо се обръщам към българското председателство. Моля ви, направете нещо и в това отношение, за да има конвергенция. Нека да се борим с неравенствата. Съгласни се с вас, че ще трябва да работим усилено, за да развием единния цифров пазар. А относно миграцията, обсъдихме я вчера тук и с комисията, и с съвета. Ние свършихме нашата част от работата. Сега очакваме съвета да вземе решение. Защото именно съвета е този, който трябва да се произнесе. Вие, господин Борисов, знаете добре, вие сте българин и разбирате необходимостта от единна система за убежище в Европа. Затова ще трябва да реформираме, да променим регламента от Дъблин. Да не забравяме върховенството на закона, демокрацията, защитата на демократичните ценности. Знаем какво направи Европейската комисия по отношение на Полша и в това отношение ще трябва да се борим и да защитим европейските ценности. Очакваме и вашия принос по отношение на Западните Балкани. Европа е общност. Това означава, че трябва да защитаваме европейските ценности навсякъде и за всеки един гражданин. Моята група няма да толерира никаква дискриминация. България и Румъния трябва да се присъединят към Шенген. Това няма да е лесно, но може да разчитате на моята група, ако решите да се присъедините. От името на жените в Европейския съюз и от името на приятелите на европейските жени, бих искала да кажа, че Европейския съюз най-накрая трябва да ратифицира Истанбулската конвенция. Там се говори за интегритет, за достоинство за жените. Това означава, че ние ще ги защитим и трябва да направим всичко необходимо. Благодаря. Grazie. Onorevole Kamal, un minuto, prego. Благодаря, господин Камал, една минута. Prime Minister. Уважаеми господин премиер, добре е дошъл. Казвам го и на български. По време на вашето председателство започва и последната пълна година от мандата на парламента. Тези 6 месеца ще са много важни за отношенията между ЕС и Великобритания. Господин Юнкер, вие не трябва да поемате отговорност. Всъщност отговорността е у нези, които никога не подходиха честно към работническата класа в Великобритания, която смяташе, че Съюза се основава само на търговията. Имаме нужда от спешни реформи, от фискална отговорност. Трябва да правим по-малко, но по-добре. Нашата група на ЕКР се надява, че преговорите за Брексит ще действат като катализатор за реформи в Европейския съюз. Надяваме се, че България ще говори с ясен глас срещу руската агресия в Украина. Надявам се, че ще помогнете на Западните Балкани по отношение на миграционната криза. Радвам се, че казвате, че не трябва да се казва на държавите какво да правят, а трябва просто да им се помага. Очаквам с нетърпение да работя с вас и ви желая всичко най-добро в идните 6 месеца. Отново благодаря на български. Господин Нарт, за 1 минута и 30 секунди. Благодаря, господин председател. Господин министър-председател, надяваме се, че
ще проведете успешна реформа на общата система за убежище в Европейския съюз. Би ни се искало преговорите да започнат колкото се може по-скоро. Миграцията изисква както интеграция, така и контрол. Заявихте, че България осъзнава какъв е миграционният натиск, тъй като сте толкова близо до Западните Балкани. Трябва да наложим спазването на европейските и демократични ценности в региона, тъй като на тях се основава Европейският съюз. Съдбините на тези държави са свързани с Европа. Ние трябва да работим с тях. Идните 6 месеца ще са много важни за мира и стабилността. Популизмът, национализмът и корупцията са врагове на Европа. Трябва да следите внимателно тези тенденции. Изразяваме своята солидарност към България с оглед на предизвикателствата, пред които стои страната. Изразяваме и своята солидарност спрямо вас по отношение на стремленията ви към шенгенското пространство. Групата на либералите в Европейския парламент се надява, че председателството ви ще е успешно. Можете да разчитате на нашата подкрепа. Господин Пападимолис. Кирия Юнкер, кирия Боришов. Уважаеми господин Юнкер, уважаеми господин Борисов, 10 години след присъединяването си към Европейския съюз, България за пръв път поема поста на председател. Бих искал да приветствам с добре дошъл министър-председателят на България. Добре дошъл, господин министър-председател, казва господин Пападимулис на български. Много от приоритетите, които очертахте, са важни и за моята група, групата на Европейската обединена левица. Изтичането на мозъци, младеща, социалната икономика, обучението, образованието, миграцията. Бих искал да поставя акцента също така и върху европейската перспектива на Западните Балкани. Основната цел е тези държави да се присъединят към Европейския съюз. И според мен българското председателство е в добра позиция, за да отбележи напредък в това отношение. Държавите от Западните Балкани и Европейския съюз трябва да влязат в диалог, като същевременно се зачитат правата на малцинствата, трябва да се борят тези държави с корупцията и да излязат от бедността. Неотдавна бяха представени добри инициативи за Западните Балкани. Господин Ципрас и господин Борисов говориха за съвместна инфраструктура. Атина и Скопие днес започват преговори, за да намерят решение на проблема си за името. Надявам се, че решението ще удовлетворява както бившата Югославска република Македония, така и Европейския съюз. Важно е да има сътрудничество с съседите от източното партньорство, с Западните Балкани. Следващите 6 месеца са една добра възможност за всички нас, за да отбележим напредък в тези сфери. Благодаря. Командо, респекто дей темпи. Госпожа Келер, за 3 минути моля да спазвате времето. Господин премиер, добре дошъл в пленарна зала. Председателството винаги дава възможност на съответната страна да блесне и освен това се дава възможност да се хвърли и светлина върху самата страна. Много неща се случват в момента. Ако погледнем, например, има хиляди души по улиците, които демонстрират в защита на Пирин. Една уникална планина. Много хора протестират срещу корупцията и срещу едно решение, което ще позволи изграждането на ски курорт и освен това ще позволи незаконната сеч в този район, който е защитен и по силата на правото на Европейския съюз. Този район е важен не само от гледна точка на околната среда, той е важен и за зачитането на върховенството на закона в Европейския съюз. И аз мисля, че председателството трябва да даде добър пример.
в това отношение. 11 години минаха от вашето присъединяване. Прочетохме и 11 доклада по темата корупция, създадена от Европейската комисия. България все още е страната с най-много корупция в Европейския съюз. Това е жалко. Има естествено мерки, насочени срещу корупцията. Много от тях обаче са контрапродуктивни и неефикасни. Ако погледнем, например, последния закон за борба с корупцията, там се казва, че хора от администрацията, които подават сигнали за корупция, ще бъдат изправени пред опасността да бъдат наказателно преследвани. Има проблем, освен това, във връзка с въздействието върху медиите, върху публичния живот от страна на някои тъмни кръгове. Комисията няма как да пренебрегне тези факти. Имате възможност да поизлъскате своя имидж, господин премиер. Мисля, че трябва да се заемете с борбата с корупцията. Тя ще е от полза за самите български граждани. Кажете ни как да ви помогнем точно по този толкова важен въпрос. 2018 година е много важна за Европейския съюз. До година ще има европейски избори. Много теми са важни. Вие говорите и за измененията в климата, социалното измерение, върховенството на закон. Вашето мото е много интересно. Съединението прави силата на български. Онова, което казвате, е вярно по отношение на мотото. Трябва да сме единни и силни, за да решим общите проблеми. Трябва да имаме и общи ценности. Трябва да се справим с расизма и ксенофобията. Надявам се, че всички вие, господа министри, ще откликнете и ще отговорите на това, което се казва в самото ви мото. Ако го направите, ще сме благодарни. Благодаря. Господин Касталто, минута и половина. Благодаря, господин председател. Господин министър-председател, скъпи колеги, аз високо ценя избора на приоритетите на българското председателство. Изтичането на мозъци, младежката безработица са болестта на Европа. Цифрите всяват страх. В Гърция, в Испания имаме младежка безработица от 30%. Там младите хора усещат последствията от икономическата криза и това се отразява на растежа на Европа и на възможността и да се реновира. Важно е да намерим конкретни ефективни решения. Необходимо е колкото се може по-бързо да създадем антициклична политика, която да даде приоритет на иновациите и на работата преди да стане прекалено късно. Българското председателство можеше да бъде наименовано и председателството на Балканите. Вие ще работите за присъединяването, просперитета на Западните Балкани. Техният просперитет е важен за всички нас. Процесът на интеграция към Европейския съюз не може да изключва Черна гора, която все повече се приближава до европейското семейство. Трябва да помогнем на всички държави в региона да прилагат принципа на повече за повече. Необходимо е да участваме в процеса по прилагане на реформи. Аз лично аплодирам вашето председателство за това, че поехте от Естония като приоритет цифровия единен пазар, защото цифровизацията е изключително важна. Нуждаем се от не толкова бюрократична Европа. Единна и напредничава Европа, от това се нуждаем. Господин Бек, господин министър, преди няколко седмици на председателския съвет в София, вие казахте, че въпроса за външните граници и за контрола е основното предизвикателство пред Европа днес. Нещо, което потвърдихте и преди няколко минути. Много държавни правителствени ръководители в Западна Европа проявиха доста слабост, като оставиха Европа да бъде наводнена с мигранти, но в Централна Европа и в Източна Европа има държавни правителствени ръководители, които са готови да водят битката за идентичността и сигурността. Това важи за Полша, Унгария, Република Чехия и за Австрия. В началото на тези 6 месеца българското председателство има важна роля и голяма отговорност. Вие може да
поставите началото на една липсваща днес политическа воля. Може да възпрете миграцията, да се справите с мафията и да засилите защитата. Най-голямата сухоземна граница между Европа и Турция е в България. Вие напомнихте преди малко чудесните си резултати в отношението си с тази държава. Вашата държава е древна, съществува 681-а. Вие сте силни. Европа се нуждае от вашата сила, за да се справи с миграцията, за да запази цивилизационните си ценности. Пред нас стои голямо предизвикателство. Икономическата конкуренция. Необходимо е да се справим с нелоялната конкуренция, без значение дали идва отвън или отвътре. И на последно място, господин министър-председател, радвам се, че преди малко вие казахте, че искате да нормализирате отношенията с Русия. Да, действително, прав сте, трябва да се сложи край на тази абсурдна агресия на европейските институции към тази силна съседна държава. Благодаря. С това приключихме с представителите на политическите групи. Доста изоставаме. Много ви моля да приключим дискусията в 10:30 точно. Няма да има спонтанни изказвания, нито сини карти. Колегата Ковачев, 1:30. Господин председател, уважаеми господин министър-председател, добре дошли. За първи път премиер на България тук в дома на европейската демокрация. България застава начело на съвета в нелег за Европейския съюз момент. Миграционна криза, Брексит, популизъм, несигурност около нашите външни граници. Аз съм убеден, че България ще бъде не само добър посредник, но и добър лидер при намирането на решение на настоящите предизвикателства. Присъединяването на страната към Европейския съюз преди 11 години беше най-голямото събитие в най-новата история на България. Ние принадлежим към европейската цивилизация, но комунистическата диктатура ни беше отделила за десетилетия, както нас, така и голяма част от Източна Европа, от европейското семейство. Пътят предначертан от нашите възрожденци, които искаха България да бъде равна с другите европейски народи, което се свързва много общо с визията за обединена и свободна Европа. На Балканите, особено през 20 век, ние отворихме огромни рани идеологически между народите на нашия регион. Европейската интеграция е най-доброто лекарство за преодоляване на тези исторически идеологически разединения и за здравяването на отворените рани. Затова приветствам вашето решение, господин премиер, един от основните приоритети на българското председателство да бъде Западните Балкани. Ние трябва да затвориме тези рани и не да се конкурираме кой е най-велик, а да вървиме заедно в общият ни европейски дом. Историята ни учи, че Европа се дестабилизира много лесно чрез Балканите. Само една искра, както казахте, само едно убийство е възможно да върне нещата с десетилетия назад. Желая успех на българското председателство, на българската администрация. Благодаря ви и ви имате нашата подкрепа. Спощувани премии, имате изземно разумевание. Госпожа Файон, господин министър-председател, вие чудесно разбирате необходимостта от допълнително разширяване и включване на Западните Балкани. Разбираме, че това е уязвим район. Вчера бе убит важен политик господин Иванович. Аз бих искал да изразя съболезнованията си към неговото семейство и да призова компетентните власти да проведат необходимото разследване. Това брутално убийство показва колко далече стои този регион по отношение на върховенството на закона. Младите хора напускат масово региона. Те търсят нови възможности. Върховенството на закона не се прилага толкова добре дори в останалите части на Европейския съюз. Да вземем предвид споразумението между Хърватия и Словения. Това също може да направи допълнително уязвими Западните Балкани. Какво става в Полша, в Унгария? Ще се задейства член 7. Наистина можем да сме силни само ако сме заедно. Добър час, господин Бареков. Господин премьер, чудесно е, че говорите за перспективата. Защото мнозинството от българските граждани не я виждат. Те са губище от Европа.